Здравейте! Намираме се в курорта Оазис Канкун в Канкун, Мексико. Около 7 часа вечерта е, температурата тук е 30 градуса, къстракав сме. Трябва да отбележим, че кой декември е сега, 29 декември е. Разпускаме тука, покажи малко басейна настрани, точно до басейна. Малки мексиканчета и американчета, нали сега към водещия, се къпат, а ние тук пиваме екзотични коктейли с неизвестни, все така екзотични съставки. Зад камерата е вашата добра познайница Ани от Ню Йорк, където в момента е сигурно на минус 3, минус 4 градуса и вали сняг или поне студен дъжд. Пиваме сега, чакаме си своя ред. Направили сме резервация в един от ресторантите тук on-сайт, който е аржентински стейкхаус. Утре ни чака тежък ден, който ще започне рано и ще протече на около 2 часа път от тук в един от най-древните археологически сайтове в света. Осмото чудо, едно от модерните осмо чудо на света. Казва се Чинченица. И двамата с Ани сме много развълнувани от тази възможност да видим тези древни пирамиди, да се запознаем с миналото на майите. След това да продължим с етичните теми, разбира се. Всички тези от вас, които сега гледат това видео и са надули парното и са се увили с триката дрехи, и пожелаваме на здраве и другата година да даде Господ и вие да сте така на по-екзотични места на почивка. Peace!